Здравейте, аз съм Кептен Куик и в това клипче ще ви покажа как да си направите сервер на Tekit, като за начало пишете Tekit и отивате в официалния сайт на Tekit. Чакаме да заредим, тъй като сайт е много така звук. Да го спреме и след това отиваме на Technic Platforms, колкото съм запознат. Сега малко не е бавен, ама това е, защото снимам с... В смисъл снимам ми лавно. Така отиваме на Tekit Classic, защото не искаме на Classic, не на Lite. И теглиме това сервер, download Tekit Classic сервер 3.1.2. И ще се върна след като се изтегли. Така, отново се завърнах. Сега първото нещо, което трябва да направите, да зададете папка. И поставяте... Всъщност това го взимаме и го поставим тук. И го разархивираме. Така, след това го триеме, не ни трябва повече. Отиваме на Launch. Виждате какво се появява. Така. О, вау. Тук вече почва да лагва. А, не. За това също ще ви трябва и хамаче. Виждате, излизат в едни най-различни работи. Това трябва да ви се зареди. Ето. И сега пишете наклон черта. Всъщност пишете само стоп. Без наклонената черта. Върках се. Така. Сега нищо друго не трябва да правите освен сервер properties. Или просто сервер. Така че гледайте в момента. Трябва да си пуснете хамачето. Ето logmain хамаче. Чакаме да ни се пусне хамачето. Майка ти стара. Така, ако има някакъв проблем, ще трябва да прекъснем видеото. Да, хубаво. Връщам след малко. Така, след вече като сте влезли в хамачето, отивате, не искате това. Искате create. И изчакате да ви зареди. След известно време ще ви списи, че трябва да си създадете network. В момента прави някакви проби. Не знам. Съм запознат много с самата програма. Така, сега си избирате network ID, в смисъл вашия никнейм. При някакъв такъв. Първата ви да е 1, 2, 3, пример. Това е много просто. Колкото приятели да ни се чудят. 15 години, какво ще. Сега, отивате на тези настройки. Първото, което трябва да направите е това онлайн мод. Ето го тук. Това го правите на Files. Защото това ще ви попречи да влезете в самия сервер, защото ако го направите на Tune, нали, ще ви изисква да сте с премиум аккаунт, но ако е на Files, няма да ви иска. Сега тук си нанасяте вашето IP. Така. Вече сте готови. Ако искате тук тия допълнителни настройки, си ги правете. След това отидете на Save. Сега, като приключите това, винаги като пускате сервера, хамачето да ви е отворено. След това трябва да си спрете Windows Firewall. Това си го спирате, давате му OK, но ако ви е пуснато, нали, няма да ви влизат хората, защото това ви пречи.
Добре, това ще е от клипа. Ако ви е харесал и съм ви помогнал, се абонирайте и чао!